скъпи условия, така че гледаме се съобразяваме с всичките така, възможности, които имаме, които клуба може да предостави. Но, разбира се, през проекта ще си гоним целта, която си имаме. Надявам се така с един общ дух, колектив от спортно-техническия част, футболистите, целия клуб, персонал около клуба, ръководството, феновете, журналистите, всички заедно да постигнем целта, която стои пред нас, а тя знаете какво е да успеем да запазим мястото в първа линия. По какъв начин ще видим дано да е по-лесен, ако не и по-трудно, важно е да изпълним. Това е в общи линии ретроспекция на последните два месеца. Въпроси, ако имате. Локомотив, познавате ли го от подготовката му, от новите попълнения, от това как играе? И това също не е много приятно, защото първи матч имат много нови попълнения. Имаме някаква представа, наблюдавахме един матч на живо техен, който специално с Стефан Гошев да гледаме. Един техен матч, но имат много нови играчи, които не сме запознати в детайли с техните качества. Затова казвам, че могат да си позволят и толкова чужденци да взимат. Така че хубаво така, не знам дали е хубаво от една страна, че нали, ще игра през закрити врати за нас. В този момент е по-приятен. Знаем феновете на Локомотив, колко бързо ги подкрепят. Значи Локомотив ще други ден няма да сме 100% наясно с неговите качества. Мисля, че ще отиваме да се противопоставим и се надиграваме с Локомотив. В какво състояние Боджич? Готов ли да започнат първата минута? Фло, предлагам да го викаме Фло. Да. По-лесно на всички, така сме го кръстили Фло. Ще бъде, преди беше Рос, сега е Фло, тя даже някой ще му викат Рос. Фло, добре. Той е играл в есента в ниските дивизии в Англия. 20-ти на матча, мисля, че има. Миналата година има 8 матча в Чемпионшип за Хъдърсфилд като център нападател. Може да играе център на да отзад нападател. Така че здраво момче в оптимална форма ще бъде в групата. Ще видим дали ще стартира или ще влезе. Мисля, че ще бъде полза за нашия отбор. Младо момче на 21 години, което също е предимство. Гледаме всички неща тези в нашия клуб, когато взимаме под внимание и възрастта, и отношението, и качествата.